Здравейте! В това видео ще ви представя една ажурна палетка с привлекателна текстура. Атрактивният ѝ вид се дължи на тези удължени бримки и на това, че за разлика от повечето ажурни плетки, наметките и свивките вляво и вдясно се правят и от лицевата и от опаковата страна. Ще ви покажа как. Схемата е от 10 бримки и 4 реда. 7 от бримките са в ажурната част, а 3 в разделителя. На мострата имаме 2 ажурни части и 3 разделителни. Започваме от лицевата страна. Първи ред от лицевата страна. Имаме 3 бримки разделител. Плетем опакова, лицева, опакова. 7 бримки в ажурната част. Го плетем последния начин. Наметка, 2 лицево с наклон в ляво, 3 лицеви, 2 лицево с наклон дясно и наметка. Повтаряме. Опакова, лицева, опакова, след което наметка, 2 лицево с наклон вляво, 3 лицеви, 2 лицеви заедно с наклон дясно, наметка и опакова, лицева, опакова. Това беше първият ред от лицевата страна. Втори ред от опаковата страна. В разделителя лицева, свалена, лицева. В ажурната част опакова, наметка, свивка, 2 заедно опаково с наклон вляво. Средната бримка сваляме без изплитане. Следващите 2 правим 2 заедно опаково с наклон дясно последния начин. Изплитаме първата опаково, връщаме на лявата кука и следващата бримка я намятаме върху нея. Така получаваме наклон в дясно. След което наметка, опакова и стигаме до разделителя лицева, свалена, лицева. Отново ажурната част. Опакова, наметка, опакова свивка с наклон вляво, просто изплитаме опаково двете заедно. Сваляме средната, след което опакова свивка с наклон дясно. Изплитаме първата, връщаме на лявата кука и следващата намятаме върху нея. Наметка, опакова, лицева, свалена, лицева. Това беше вторият ред. Трети ред от лицевата страна. Разделителя. Плетем опакова, лицева, опакова. В ажурната част 2 лицеви, средните 3 бримки ще направим свивка, така че да остане една. Преди тях наметка, свивка от 3-1, центрирана, средната бримка остава отгоре и още една наметка. 2 лицеви и разделител. Опакова, лицева, опакова. Отново ажурна част. 2 лицеви, наметка, центрирана свивка, така че свиваме 2 бримки. От 3 остава една наметка. 2 лицеви и разделител. Опакова, лицева, опакова.
Това беше третия ред. На четвъртия ред сме от опаковата страна и тук нещата са много по-прости. Плетем лицева, свалена лицева в разделителя, а в ажурната част 3 опакови, една свалена, 3 опакови. И отново разделителя лицева, свалена, лицева, ажурната част 3 опакова, свалена централната, 3 опакова. Разделител лицева, свалена, лицева. Представих ви една атрактивна дантелена плетка, идеален избор за летния сезон и горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!